Те сега стигнахме. Тоя град се казва Скируей. И там се товари. Сме на брега на океана. Исках само да ви покажем как ни докараха колегите камиона. Даже етова, етова е козинка на лос. Ударили са лос, да видите колко е висок това лос. Ето къде е стъклото на камиона, ето къде е ударен. Това е по-високо от мене. И казаха, че е бил так малък. Но и по-големи. А пък как мирише тук на риба и море, не е истина. Хубав паркинг, а? Ето е водата. Това отново е Северния ледовит океан. Утре на светлото, че снимам. Пристанище, много готин град. Скируей. То не се пише точно така, да не? Много се надявах да има сияние, ама... Ама го не има. А че измръзнах, тук е минус 30. Тук ще правиме пауза, утре сутринта товариме. Тръгваме надолу. Та некадърниците ударили лоса. Идва и се смее. А, аз вика ударих лос, но ще се смееш, бре. Апанър. Аз почвам да си топлим ядене. Чумрех от глад. Айде засах.